Някои се обучават деца. Най-вече хитър. Това. Твоя приятел. Подходите се. Женска фигура, отпълна в зелено, е пустата. Забранява. Децата, които според получени, сигурно да преминат улицата. Така асоциацията на човека извиква повече внимание, да спазват правилата за движение. В същото време женската фигура изразява и ангажимента на жените за преминат. И пътни происшествия коментират кметовете в районите, където вечер в кавички женски светофар. В много гръцки общини вече се обсъжда да бъдат поставени този тип сигнализации и на други места. Подробности по тези други новини четете в Дарик.бг. Времето. През нощта ще бъде ясно. Вятърът в източна България ще отслабне. Вече върху и след падне в горе.